Изложба на художниците Георги Паунов старши и Георги Паунов младши бе открита днес във Вършец по повод празника на курорта, минералната вода и Балкана, който се отбелязва през юли и август с множество прояви. На открито по емблематичната за Вършец алея с чинарите са изложени картини на бащата и сина. Показваме 40 платна на стария Паунец и на Паунец младши, които отразяват красотата на Северо-Западна България, китните селски райони, природата, реките, полята, с един доста голям капацитет на всички сезони. В картините на двамата талантливи художници оживяват планински села край Вършец. Горна Бяла речка, Долна Бяла речка, Горно Озирово, Долно Озирово, Миланово, Дружево, Слатина, Заножене. Показани са натюрморти и портрети на хора. Пресъздаден е някогашния бит в северо-западния край, старата подредба на домовете, работата в ниви, градини и планински ливади. Георги Паунов старши има над 80 самостоятелни изложби в различни страни по света, а синът му около 30 самостоятелни изложби. Двамата имат златни медали и дипломи от изложби в Париж, Хамбург, Брюж и много други градове в Европа. Техни картини са притежание на галерии и колекционери в САЩ, Канада, Австралия, Обединените арабски емирства и много страни в Европа.